За най-якият гол, най-яката машина. Най-яката машина, най-мощната, най-мощния гол. А след него са братята Беби, Беби, с небетата, с небетата, най-мощните, най-мощните. За най-яките бебисти, най-яките бебисти, братя беби, братя беби. И за най-якия гол на Абитурента, на Абитурента, най-яката машина. Хайде, майстро! Само за видео Лазар, специално за вате Сави, за вате Ангел и за вате Ивайло. Опа! Не победи ми те, момчета, с най-яките, те, бе, та, най-яките бебета. Ако има някой, ако има някой, да се покаже. Заспойте, братя, айде, Росен! За най-якото бебе, гадай се, гадай се. 340 коня, 220 коня, километражът му е 340. 330 километража, айде. И ги пълни километража, пълни километража. С 6 човека вътре пак опълни. Yes. Oh. Качвам 6 човека в бебето и ги палим, и ги палим. 330 на километража. Тига, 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 тига